Казвам се Паскал Гонов и съм председател на фондация Варна Понтика. Заедно с Чефо Машината, Стефан Енчев, Александър Василев от Студио 33 създадахме първия Чайки Фест "Всичките сте чайки". На 24 август 2023 година на брега на плажа на Аспарухово Access Eternal Ballers, Ума и Дума, Giga Shadow пред 400 зрители създадаха невероятна фиеста. Пълна беше страхотен. Ето така изглеждаше анонса за събитието. Няколко месеца по-късно стартира предаването на радио Чайки, агит-пропа на антипоп културата. Музика от всички краища на света. Американска, руска, южнокорейска, японска, южноамериканска, европейска, балканска, българска, ска, пънк, индустриал, метал. Музика за всички, които обичат музиката. Второто издание на Чайки Фест беше проведено на 26 август 2024 година в парка в квартала Аспарухово. Този път гости ни бяха и музикантите от 21 век Васко, Дени и Раде от Република Братска Македония, сега вече Северна. За второто издание на Чайки Фест вече създадахме платформата Чайки. Тя обедини Чайки Фест, Чайки Арт и Чайки Радио. Сцените на фестивала бяха две. Една в Галерия 33, където професора Беди Ибрахим и Атанас Ботев от Северна Македония и доцента Николай Нинов от Варна заедно пресъздадаха и интерпретираха своята представа за чайките, като градски пейзаж, като култура, като събитие, като натрапници. Втората сцена беше в парка в Аспарухово, където 21 век като гости, Giga Shadow като домакини, заедно с пица, сръчка и Behind Bars владяха сърцата и душите на над 1000 човека. Този ден беше деня, в който чайките доминираха културния пейзаж на град Варна. И всички бяхме чайки. Ето така изглеждаше анонса за второто издание на фестивала. Тази година участват музиканти от Република Хърватска, Шарана Поява, и от Република Турция, Ал Йорк. Финансирането е осигурено от Национален фонд култура на Република България и фонд култура на община Варна. Чайки Фест всъщност е продължение на една култура, която съществува във Варна от много дълго време. Чайки Фест е наследник на Free Mind и на Атмосфера като фестивали. Тези фестивали основно се захранват от варненската underground сцена. От музиканти като Пица, Giga Shadow, Ума и Дума. Те са част от една многогодишна традиция във Варна се прави хубава и качествена музика. Може би не всички знаят, но едни от емблемите на хардкор пънк сцената, Конфронт, са от Варна. Те всъщност запалиха и дадоха началото на едно движение, в което израснаха много други групи и така да кажем, запали се дори и сцената в София. А Затвора без стени на Конфронт е една емблематична песен. Това е песента на едно цяло поколение, която песен всъщност разказва история, която е част от моя живот, част от живота на много други мои съграждани, защото Конфронт пееха за истинските неща от живота.
които хората ги преживяваха, те бяха техни и всъщност конфронт бяхме ние всички. Света е изграден от властни пари, машини командват робски души. Света е изграден от властни пари, машини командват робски души. Жертва, жертва, жертва си ти, жертва на затворът без стени. Жертва, жертва, жертва си ти, жертва на затворът без стени. В момента се намираме в студио 33, където през далечната 1991 година с конфронт започнахме да свирим точно тук и си спомням колко много по-различни бяха нещата. Нямаше никаква апаратура, читава за запис и поради това трябваше да записваме парчета абсолютно всички заедно и ако някой сбърка, това беше края на тейка и трябваше отново да се повтаря и отново. Сега в момента всеки знае, че всеки може да запише отделно. Дори да сбърка, може да продължи откъдето е сбъркал. Следващия записва върху него. И смятайте колко по-различно и по-трудно беше. И тогава групата, наистина, за да можеш да запишеш така, групата трябва да свири като един. В момента можем или не е точно така. Конфронт в началото, още от самото начало някакси се получи, че концертите бяха винаги пълни. Но те не бяха само с нас, имаше и много други групи покрай нас. Като Дисидент, като Деликт, приятелите нашите от София, Фейсъп, Индингите тръгнаха малко след това, Last Hope, Just a Product. Да, естествено тези групи са в плейлиста на Радио Чайки. Музиката за мен е всичко. И преди няколко години, заедно с Сашо, Александър Василев и Чеф Машината, в един разговор в студио 33, стигнахме до идеята, че няма много голямо поле за изява за варненските банди и по-скоро за underground бандите. За софийските винаги има някаква сцена, винаги има някой клуб, който да ги покани, да им даде място за изява. Не е такъв случай с варненци. И решихме със собствени усилия, колкото можем, да направим нещо в тая посока. Така, като идея изникна Чайки Фест. Чайки, това е всъщност песента, която състава, в който аз участвам, създаде много отдавна. Тя има една съвременна версия, която някои хора харесват, други не. Всичките сте чайки, чайки, тъщата и тъста, чайки. Но тя създаде много настроение, което решихме, как да кажа, да го оползотворим и да го насочим към създаването на някакво събитие, което да има някакво значение за хората и да е част от културния календар на град Варна. И ето ни тук, 3 години по-късно, трето издание. Явно идеята е била добра. Така ми се струва. Решихме да подкараме този така комплексен проект Чайки поради една единствена причина. И тя е за да си направим густото, защото това нещо на нас ни доставя удовлетворение. Да организираме фестивала, да подбираме музика в радиото. Това е един начин за нас да се изразяваме. И всъщност удоволствието от това да виждаме, че има хора, които идват на феста, заплесват се по чайки арт, скулптурите, художниците, които каним.
радиото, дават коментари, обратна връзка положителна за радиото. За нас това е всъщност удовлетворението и отплатата, нали, която ние получаваме. Здравейте, чайки! Не мога да ви опиша колко много се кефя и колко е вълнуващо за мен да ви поздравя чак от Австралия. Страшно много се кефя на начинанието ви и на това, че сте решили да поемете щафетата от FreeMind. FreeMind. Някой от вас може да си спомня тая блузка и този фестивал. Желая ви огромни успехи и нямам търпение някой ден да посетя аз самия фестивала Чайки и да танцуваме и да пеем заедно на една сцена отново. Готови сме. Оп. Посветил нас през годините и да си е майката. Изпихме една бутилка кашаса, което е бразилска ракия. Ние тръгнахме пияни, да, както е това, може да го махнеш. Виж там какви хубави цветове са появи. Да. Също така и you mother. Аз съм... Как се казва това? Аз съм много ме дразна от цивили, аз съм. Какво? Аз съм нищо.